Ще види той! Ела с мене! Кой си ти? Няма значение. Аз тук ще те залях с вода. You don't say! Много смешно. Светлана, тя мен също някога ме отвлече. Тя не е нормална. Тя има тези способности. Тя те заля с водата. От водата отгоре. Светлана? Не се разсейвай. В момента трябва да се отърва от нея. Аз също съм прекълнат. Нямаме да мога да напуснеш гората, докато не я убием. Разбираш ли ме? Да се съединим в едно. Тя е наполовина смъртна. Мога да убием с обикновено оръжие. Например копия или пистолет. Или както Майкъл Джексън умря с там. Отровата ли беше... Все едно. Светлана, сега те да убием заедно. Добре, съгласен съм. Мъртво ли си накрая, бе, кучко? Не! Ай. Какво се обърка, бе, човек? Не съм сигурен, явно тя не умира по просто смъртен начин. Моля, и как го пие? Дойдо, какво мога да убие? Видях сигурно, но явно етичен начин да убиеме чрез кристалното сърце. Кристално сърце? Но откъде знам къде е? Ами да, това всъщност това не е източник на живот и сила. Не знам къде е, но може да измамим да ни каже. Да, бе, да, сякаш ще се върже. Няма да ни каже никога. Знам, тя много обича игри. Сигурен си? Игри? Ама, какви игри? Не, имам преди не секс игри, търсещи игри. Те са и любими. Добре, такива игри сад. Ще опитам да измама. Пожелаем късмет. Късмет. Ей, Светлана! Ето ме! Ето те и тебе! Имам едно предложение за тебе. Предложение? Айде поиграме една игра. Секс игра? Не такава игра. Имам предвид търсеща игра. И какво ще търсим? Какво да търсим? Какво ще кажеш за сърцето, диамант? Кристалното сърце? Може би много искаш. Какво? И какво ще заложиш? Какво залагам? Какво ще кажеш? Ако спечеля, ще ми освободиш и мен и всички, които си хващала. Ако загубя, да кажем, че ще остана с теб завинаги. Имаме сделка. Добре, имаме сделка, но не и преди да
Ми кажеш някоя гатлянка. Гатлянка, значи. Добре. Малък кръг в голям кръг, седиш в него и ще почиваш мир. Помни, имаш време само до полунощ. Къде? Къде изчезна? Джони! Имаме какво да търсим!